Здравейте, мили приятели! Аз съм Георги Жеков и днес сме се събрали с Калоян Гичев, за да обсъдим една така доста актуална тема. И всъщност това, което ще направим е да се опитаме да създадем една приятна дискусия, в която да дадем малко повече информация за идния житен режим и за лимеца като суперхрана. Здравей, Калояне! Здравей, Георги! Радвам се, че ще си говорим за лимеца и за житния режим. Спомням си на времето, когато правих житен режим, преди да познавам лимеца, тогава беше по-различно с жито. Сега, слава Богу, има лимет, чист и с него житния режим е по-хубав. Ти в твоята книга Българските суперхрани, лимеца присъства там. Кажи ни, защо го включи? На първо място, защото лично аз смятам, че това е единствената в момента култура житна, която не подлежи на изкуствена обработка с пестициди. И т.е. тя не само, че не подлежи, но не приема такава. И един от най-добрите варианти, за да употребяваме изобщо някакви хлябове и житни продукти, това е чрез употребата на лимец. Това беше основната идея, с която го направих. Да. Ти сега ще направиш ли житния режим? Колебая се, защото след сухото годуване, което направих, някакси вече коня повече към подобен тип прочистване на тялото, но все още не съм решил на 100%. Може би частично ще или поне няколко дни ще се включа в всеобщата инициатива, която се организира от няколко различни места, защото то, така или иначе това е празник за тялото по един или по друг начин, за да може да се да бъдем всички в тази колективна енергия. Знаеш ли, аз правейки житен режим, правейки и гладуване, съм забелязал, че те са различни. Доста различни. Понеже от гледна точка на чистене е едно, когато се въздържаш нещо. Но когато пък внасяш в тялото си лимеца, тогава е друго. Ти сигурно си го усещал. И това е изобщо една много интересна тема. Как когато се въздържаш съвсем от храна и от вода, ефекта върху психиката и физиката е един, при жито друг, при плодове трети. Да, така е, съгласен, защото на мен, примерно, ми е много по-лесно, когато съм на сухо гладуване, отколкото когато съм на някакви минимални количества с храна. Така че тогава наистина каляваме волята по един малко по-различен начин, както ти казвам. Определено си има всяко едно от двете своите предимства и аз никога няма да забравя моят първи житен режим, който направих и начинът, по който се чувствах след това. Определено мога да го сравня с, разбира се, ефекта от гладуването и с прочувстванията различните на черния дроб и на стомашно черния тракт, но всяко едно е уникално и различно само по себе си, наистина. Така е, да. А ти със сигурност така е, че предполагам, че ще направиш, ще започнеш. Мисля да, така ако всичко е наред, да се включа в тази практика. И с житните зранца да се устремя малко повече към чистотата и тези добродетелите, които човек е хубаво да се опита да мисли за тях и да ги развива по времето на режима. Да, наистина е много хубаво, когато имаме възможността не само да погледнем към физическата страна на нещата, когато говорим или за прочистване, или за гладуване и така нататък, наистина да се обърнем малко към вътрешната си, към духовната същност и да насочим мислите си към това как да се изчистим и на емоционално, на ментално, на духовно ниво. Може би това е дори най-така съществената част от всяко едно от тези пречествания, защото всичко останало е доста временно, тъй като физически тела малко или много, те се променят постоянно в времето. От другото лично според мен и от моя личен опит си остава. Така че всяка една от тези стъпки, които правим напред, които на това духовно израстване, те си се затвърждават с времето. Няма как по-скоро да се върнем назад, отколкото само да продължим напред по този път. Да. Днес, докато правих свещи и слушах една беседа от учителя. И той там казва, на физическия свят храненето е най-важното нещо, защото поемайки храната, вие изграждате бъдещите си тела. А те, нали, трябва да са светли, чисти и този ред на мисли, това нещо дал един хубав лимеца, като чисто жито, дава един много хубав градивен елемент
И това пък е добра предпоставка за светли мисли, светли чувства. Да, и много интересно, защото точно това, което казваш, откакто практикувам това да благодаря за всяка една хапка, дори за всяка една храна, която приема в себе си, заедно с месото, да благодаря за тези, които са помогнали тя да бъде произведена дори. Усещам така още по-силна благодат вътре в себе си, някакси избликва в мен. Така дори усещам как усмивката сама изиграва на лицето ми, когато се благодаря за храната, заедно с тези мисли. Така че определено има за какво да благодарим постоянно. Не само когато се храним, разбира се, но това е един добър повод да го прави. Аз лично бих препоръчал на всеки човек, който дори до сега е правил или пък не е правил този жизнен режим, всяко едно зрънце, така като го сдъвква с тази благодарност, определено ще види един много по-мощен ефект, отколкото иначе. Ами, това е, драги приятели. Надяваме се, че този разговор с Георги ви е донесъл малко радост, вдъхновение. Някои нови идеи, които бихте могли евентуално да използвате в вашия собствен личен опит. И ви пожелаваме много-много здраве, успехи и любов и светлина. Всичко най-добро!